Карай. Започвай видео. Да, почвам видео. Готово. Почнах. Вака ми доскоро ме научи да се накарам към Бог да прав. Още малко се страхувам, но ме нападна, сега ще го карам. Лекичко, давай, леко натискай напред. Давай. Добре. Съм сигурна. Добре. Точно така. И същото се кара с наклагане на тяло, наклагаш напред, отива напред. Да. Виж се биха върбълдачка долу, как е наклонен напред. Да, вижда се. По-бавничко, внимателно. Корема прибери и тялото наклони напред. Няма да караме с корем, ще накланяме тялото. Добре, спирам.